Здравейте, приятели! Добро утро! Хайде да направим едни бързи тренировки, по-скоро една тренировка, за която ще ни трябва една постелка и две комплектни герички от 1 кг. Загрявката ще правим ето тук долу. Това, когато си постеля постелката и си приготвя нещата, ще се върна. Така, приятели, готова съм. И хайде да започваме, като първо ще започнем от главата, раменете и така нататък. Айде с главата. Въртиме на едната страна. Три, две, едно. Сега бяга на другата страна. Три, две, едно. Спираме. И сега, може би някой от вас са правили, но повече не. Ето така. Хайде, 3, 2, 1. Това направим малко по-малки бройки, да може да не ви се измеря толкова главата. Сега правим ето това. Напред, назад, ляво, дясно. Моя ляво, моя дясно. Хайде да започваме. 3, 2, 1. Напред, назад, ляво, дясно. Напред, назад, ляво, дясно. Добре. И сега пъжно се бъдете навътре, като може мъртете така да ги правим. Три, две, едно и сега назад. И сега една ръка напред. Ръката ще държим ето тук на сърцето. Три, две, едно. Сега назад. Три, две, едно. Сега другата напред. Тази ръка пак ето тук. Три, две, едно. Сега назад. И сега правим вече напред. Три, едно, назад. Три, две, едно. Добре. Сега раздвижваме ето тук, с гъвките или както се казва, не знам. Това е другата страна. Три, две, едно. Сега китките. Първо е така да не ги захващаме. Отделно.
Сега другата страна. Така да zmieniam. Ето така. И сега преминаваме към кръста. Напред, назад, ляво, дясно. Напред, назад, ляво, дясно. Напред, назад, ляво, дясно. Напред, назад, ляво, дясно. И така. Знаете? Сега можете да си починете малко. Аз да чакам тук. След като си починете, пак се включваме. Опа. Айде почивка. Починах се ли си? Хайде продължаваме. Така. Сега с кръста вече. Между другото, преди да свършим с загрявката, не си махайте горнищата, защото ще замръзнете. Не е хубаво да, докато грявате да си махате горнищата. С това нека като закрием, тогава да си махате горнищата, ако искате. Сега е другата страна. И сме готови. Сега ето тук това. Хоп, дигате, хоп, сваляте. Дигате, хоп, дигате, хоп, сваляте. Дигате, хоп, сваляте. 3, 2, 1. И сега идва реч и за коленете. Хайде. Сега е другата страна. Сега ето лезените. Ще са на коня, за да може да видите лезените. 3, 4. Ето така ляво, дясно. Това. Това е другия така. Ясно. Надвижваме. Добре. Това беше загрявката. Пинете вода. Насладете на малка кратка почивка. И след това се връщаме. Ще ви трябват и гирички. Това вземете си ги и хайде. Там пак да. Хоп. Така, ето ги гиричките. И сега първо правим. Така ги държим. Бум. Дигам. Ето това ще направим няколко пъти. Като правим така. Или обратно, както вие си знаете. Така че 3, 2, 1. Добре. Сега също това, само че нагоре. Хайде. 3, 2, 1. Добре. Сега искате ли да се опитаме да направим тум-тум-тум? Тум-тум-тум. Ето това. Добре, ще го направим, пък тези хора, които не искат да го правят, нека си стоят на едно място и си починат. Но тези, които искат, нека да го направят. 3, 2, 1. Добре.
Това е. И сега ще можем да легнем на постелката, като ще вземем гиричките. Сега. Ето така ще наклоня. Ето. Виждате. Ето ме. И на постелката ето така. Хоп, трябва да са стабилни. И ето така ще се опитаме да държим. Докато държим, махаме едната ръка и спляскаме в коляното. Рамото. Извинявам се. Слагаме. Дигаме се и правим ето това упражнението. Гирички трябва да стабилни и правим ето така. На 3, 1, 2, 3, дигаме 3, 2, 1. Айде, един път. Втори път. Един път. Може и за без гирички, защото ще пробвам. Айде. Без гирички. Още ще влезем с... Добре, готов съм. Хайде. 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Добре. Сега лагате. Ето. Така. Правите ето така и правите 1, 2, 3. Като държите и гиричките. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правим тази бройка 20. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Сега правим нещо подобно. Так сте легнали, дигате краката и така се фащате и се дигате. Ето това упражнението. 3, 2, 1. 10 пъти. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Планк. Ако някой не знае какво е планк, планк е така, като кажа, дигаме се и стоиме така. Най-малко да стоиме примерно 20 секунди, но повечето го правят за 10 секунди, но ние ще го правим за 20 да се позляли. Така. 3, 2, 1 дигаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Сега, приятели, пак ще ни трябват гиричките. Упражнението с тях е: сгъвам си ето така, слагам ги тук и когато това е нещо като игра. Когато кажа 2, когато кажа 2-1, правим така, така. Ако кажа 1, правим така. Ако кажа 2, даваме двете. Айде. 2-1. Хоп, хоп. 2, 1, 1, 1, 2, 2-1, 2-1, 1, 1, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2-1. 2-1, 2-1, 2-1. Добре, това беше днешната тренировка. Надявам се да ви е харесало. Ако да, давайте лайки, абонирайте се за канала, ударете камбанката и се наследете на новите видеа. Чао!